сильный. Сотрясала, как убива, уж не стала поигрива, милая, красивая, милая, красивая. Thank you.
Lor din Alba. E așa. Haide, patrone.
Thank you.
Oh,
Ieșa, ieșa, de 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 Colegas.
Yeah.
Айде, кокичат всички приятели на младоженика, всички, които са скрикат там в дупката. Айде, бакало. Fakir fakir yok. Lütfen elini davranın.
çeşitlere hakim olun. Bu da çeşitlerime tutun olun. Aydın Kama,
mergem pe Aydın, come on. Alkışlar mı? Duymadım ya. Daha alkışlar devam etsin. Hadi bakalım şimdi. Bana beraber. Bana barıdı. Dayım da ne statkı da ne kurşu. İz atıra. Bana beraber. Bana barı. Bir, iki, üç, i. La, ci, va. La, ci, va. La, ci, va. La, ne kurşu. Saklasın işte. Pitam se, glasin iste! Gore, korovite mi dao. Ruždi, korovite mi dao. Za tvoja prodozavi, barbarite! Gorčivo! Gorčivo! Ne, stop! A me červen? Ne može. Ivo, Evropa sa namirami, Europejska to nisu čuvat. Kako pravi vi? Dome te, te sam svi gledali. Ajde, vama da svatom i da se obrnam. Nisme svitali, ma se da što da svitam. Za tva, gledam te da svitam. Ali su čuvat. Ne, hajde, za svi. Dozavi. Петајца се шеме. Камера, снимаш ли? Горчиво! Ајде бакам! Горчиво! Не се шмета! Руси, кази кора бите мене от горе, бе? Че што ми душна са? Пак продължаваме. Ајде още път последно. Горчиво! Абе, затворите си очите за това, бе. Ајде. Това какво означава, че? Оригинално! Ние сме уреди да казваме, искаме тук да направим оригинала, продължаваме и така, няма проблем. Затова, горчиво! Горчиво! Еха! Я се оправя там с хората, не ги насам. И затова пак последно вече. Вече последно беше всичко шоу. И затова, горчиво! Горчиво! Червен? Добре, добре. Червен? Те подред почнаха отгоре надолу да се целуват. Видя ли? Челото, бузата, ръката... Абе човек, аз съм взема да целувам. Не знаеш как целувам. Ката ми ли? Страшно. Е, да. Те не са свикнат за това.
Трябва да ги засипам. Абе, 5 месеца са женили, как да не са се? Как те чакай да това 3 дена са чакай? Виж, твоите хора, твоите кръси си казват така, ми сме съгласни. Ми сме съгласни. Айде, последно вече казваме. Последно, нали? Но само че, ако и целунеш, косата ще е това. Косата. Да, разбира се. Айде. Горчиво! Ето това беше вече. Достатъчно вече. Различно става. Айде сега да направим. Стига малко ключеци. Един хубав танец да направим за тях. Айде. Един малък танц. Принцесо моя, чуй ме ти. За тебе пея този песен. Без тебе небето е мрачно, когато ти не си до мен. Айди всички продължени, принцесо моя, чуй ме ти. За тебе пея този песен. Без тебе небето е мрачно, когато ти не си доволен. Е, че ми всички си добри, но всички вас. Thank you.
Thank you.
Да заповяда тук на танцинг за всички приятели на Мейхан. Нека да заповяда, който уважава семейството на Мейхан, нека да заповяда на танцинг. Айде продължаваме към това. Ламозори, Чошун и цината за фелка танцинга. Айде, yeah, hey, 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 hey.
तू मेरे सामने
Thank you.
Yeah.
Полицаи на вънка. Паза! И за това, ние сме до 12 часа в салона. След 12, довиждане на всички приятни сънища и утре всички са на работа. Айде си маме, ти направи една песен. Нека да бъде предпоследна. Последна ни е предпоследна. Специална поръчка за Гилена Гелина. Вада. Отмеди ми, отмеди ми, отмеди ми, ясна. Etmedimi bu ayrılık Etmedimi ayrılık Etmedimi asret Unutsam hatırlayın Thank you.
Hemen alabilirsin.
Kaynanası altının hazırlar, gelinin
Готовы ли сте, нека пуснете. Знае Рома!
Продолжаем. Остава интернет, иначе не добре.
наистина. И е добре, бе. Интернетът не е добре нещо. Нещо изключва. Изключва интернета. Няма проблем, веднага ще го правим. За 2 минути си вземете инструментите и лад. За 2 минути си вземете инструментите и лад. Давай твой интернет, дай този интернет, дай бе. Кажи, че къде си прибери телефона? Давай същото, същото. Що има интернет, давай същото. Давай същото. Фото за последно. Ало, Зета, Бейхан, гладите си направите фотото и тогава пак се оправите. Музиката
седи така. Както е тук. Ти се остави. Тук е по-стави. Ехо, така. Проблемът с фотото и да получа нещата. Ти е тук. Ти е с тези место. Има ли други? Дали си ли ти гнеме си? Жушкът! Айде едно хубаво фото да направите. Гледайте към фотото. Добре. Асен, добре. Нека да бъдем към тази приятелка. Айде ви хубаво посъдете, че за всички. Присъстваш тук за всички съдове. ¡Hasta los
я вас ожидаю. Çek çok. Ne mama komşu dengi. Kırmızı dengi.